Е направена точно върху стария зид, върху старите основи, разбираш ли? Да, абсолютно да. На същото място, в същия вид е била старата църква. Била е малко вкопана в земята, това ниво сетница е създало, защото тя старата сграда дълги години остава без да се стопанисва и сама падне и струтва се. Тук да, и затова се е създало това по-високо ниво. Иначе е била същата. Ни се знае кога е правена старата църква. Старата църква има вероятност да е правена по време на турско робство. Годината никой не знае, но има вероятност да е правена и преди това. Тази вероятност, втората е по-реална, защото селото Старосел някога не е било от тук, където го видяте. Сядето е Старосел е село. Да. Селото е било от тук, нагоре е било на Макали. Има река наблизо и е било от двете... Покрай реката. Покрай реката. Да, е логично. На Макали е било. Да, да. Да. Имало селищи, след като имало селище, логично е тук да имало църква. Да. Не е параклис. Църква е, защото имало тър. Ще ви покажа лукара. Имало е тук покрай реката ковашки работилници, за ковачи, като каруци, като са правили. Да. Геопани имало. Геопана знаеш ли кола? Розоварна. Тук е много маскилайна роза. Геопана, розоварна. Имало е такива годиници, където с вода са, то не е имало ток на гърба. И първите турци, когато идват тук, като са, нали, като идват турското робство, те тук са клали, горили са, нали, опожарили са селото. Кой е могъл да избяга по гората, защото знаеш кой е. Нормално. Нормално е. Да. И после, който е оцелял от суеверие, не са го направили на старото място селото, ами са го свалили 2 км и половина по-надолу. Въпреки, че по време на априлското въстание, то са му дали качака по-долу. Защото ние сме близо тук, като скава, че па не... Пак е парно. Ага. Разбираш ли? Да. Тук сме близо до стрелча панагирищата някога, нощта преди Спасов ден са идвали тук да спят. Спали са по поляната, в църквата са спали отзад по хълмата, това си искам ги отвърна. А по какъв повод са спали тук? Спали са тук за здраве, за изцеление. Както на Кръстова гора. Свято място по четвърна. Така ли да го разбирам? Да. Това е истина. Ето го камък е автентичен. А, точно това си помислиха ден. Ето го камък е стари. Това е строг каноничен алтар, тази полусфера се нарича апсида. Задължително в такива алтари има два дола перед мен, ще вляво, един зад гърба и дясно. Тук това прозорче буквално е 4-5 пръста над земята. Задната част на тази апсида е вкопана в зедната маса, е така влиза. Този зад мен е широк над 1 метър, който го натиска земята. Е, да, да, да. А тук, нали, казвам, над 3 години и половина се занимавам. Ай, това е много стара история, да ти го вижте. От тук вървиме напред. Давай бе, близичко ще ти кажа. По пътечката. По пътечката. Гледай само кирвидите да не удариш главата. Да, нещо си пак. Е, нали казаха чап? Пак от някакъв храм. Не слишно повече, това не мога да сега сега. Не казвам, че тук е спрямо явно. Не слишно сега да да. Знаеш ли как се видял, къде това голите ръце? Тракологната експедиция за могилни проучвания през 2002 по съпросата на доктор Георги Китов беше открит уникална тракийски храм с колонади от 5 до 4 век преди Христа. Той е изграден в това вече могила, част от насипа, на която е отнет за постоянно след това. Проведеното помещение е затрупано, а отпред е останала видима колонада с 6 лицеви и по 2 странични колони в ранния дорийски стил. Подобен храм в тракийските земи не е откриван до сега. Той е
се различава принципно от старогръцките храма, които са изцяло открити и заобиколени с колони от всички страни. В средата на 4 век преди Христа в храма е погребано божествен тракийски владетел, с който той се е превърнал в мавзолей, заедно с царя, положени неговия кон. Впоследствие по религиозни или политически причини храмът е осквернен, ограбен, разрушен и засипан от дрехите и вещите, с които е погребен владетели, са останали само 15 пластинки от златна ризница, 12 бронзови върха за стрели, сребърни халки, късове от керамични съдове. Храмът е елемент от тракийския култов център Старосел. Направите една обиколка, за да погледнете тази вана. Хорусана по дъното на вана са също автентичен. По дъното на тази вана беше открита червена утайка. При анализ се установи, че утайка от вино. Затова се предполага, че е вана, която е съдържала ритуално вино. Това е каменна врата, която е отварила вътрешна кръгла ритуална зала. Вратата е каменна, но вие виждате, че имитира метален обкон. Най-голямото фърче от тази врата може да погледнете долу ниско вдясно на земята. А от двете страни на парадно стълбище се виждат два пиедестала, на които е имало два каменнела във естествена големина, до екипа достигнаха три каменни лапи, по които се съди, че тези лъвове наистина са били в естествена големина. Това е така, защото храмът първо е ограбен от иманяри. Топичката се добива с лъвове да се предпази метал от корозия. Виждате на първата скобичка на металовото започнала е корозия. Тези скобички са автентични. На земята се виждат върнатинки, наречени жлебове. По тези жлебове са се движили каменни врати, отстрани имало каменни ролки, които са спомагали за отварянето на тези врати. Там имало вратата с две крила, тя е натрошена на малки парчета, съхранена за реставрация. Вратата, която ви показах на снимков материал и която е тежала 750 кг, е отварена вътрешна кръгла зала. В момента се намираме в предверието на храма, тук екипът не открива кости на кон, няма дарове в кръгла зала, няма камен на ложи, затова се твърди, че това е на 100% храма на гробница. Могилата, в която се намираме, е проучена една трета, предполага се, че има все още не разкрити помещения. Най-голямата кръгла зала, открита до момента в България, точи открита тази кръгла зала и визитите, които присъстваха при разкопките ми, откликането ми за метър от умения в точния кръг. Съвършена бедала вътре, съвършена бедала вън, диаметър 5,4 дебелина на зададени 10 см, укрепена от 10 полуколони, само тази е запазена, другите са частично разрушени. Тези полуколони са украсени от таблички, наречени каниньори, тези таблички се образуват тъгли, а гледи на абсолютно всички 10 полуколони са абсолютно еднакви. Светният прискот, виждате, бойки също са автентични минерални. На този светен плиз приреда от купола бяха запазени, оттам нагоре се извърши възстановка на купола, защото куполът беше открит, паднал в тази кръгла зала. За разлика от гробниците, където куполът е полусфера, нашия купол е конус. Вие виждате, че повечето от материалите, от които е възстановен, са автентични, с изключение на тези белите каменни блокове, които бяха открити и натрошени на малки парчета и бяха подменени. Нашия археолог казваше, че това е зала, в която са се извършвали орфически ритуали или други думи са се учили на безсмъртие. Орфизма е учение, което постулира безсмъртяване или вяра в прераждането. С други думи, орфиците вярват, че тялото умира, душата е вечна. Друг проведен археолог казва, че това е храм, в който аристократът е преминавал през 25 години на обожествяване. Тези са три шамбра. Защото 30 са дните от месеца в древен египетския календар. Една от най-великите личности в българската съвременна археология
доктор Георги Кито. Беше наш приятел и поехме своето бъдеще тук. И този камък е бил част от религиозния комплекс. Както казах, завързелите приношения. Върху него има издълбани различни дупки. Знаете, че всеки един древен народ, за да умилостиви боговете, е пренасял жертва на различни животни. След като животното е било заковано ритуално, по начина по който кръвта е хичала и заковала дупките върху камъка, жреците са гадаели и са търсили отговорите на въпросите, които са поставяли. В долната част на камъка пък е показан символа на божеството, чието жреците са използвали камъка. Това е Слънцето. Като всеки един древен народ, траките са почитали множество божества, не са били монотеисти, както сме ние сега, но двете най-почитани божества са били по принцип майката природа и Слънцето. Тези, които дават живота и тези, които правят съответно хубавото грозде, за да стане виното още по-хубаво. Дупката, голямата, която виждате, е използвана именно за вино. В нея са сипвали първото за годината вино като дар за Слънцето, един вид почет към Бога Слънце, с молба, разбира се, до година да даде още по-добра реколта. Иначе върху самия камък горе са нареждали подаръци за богове. Най-различни храна, дрехи, оръжия, амулети, плодове и така нататък. Днес камъка се нарича камък на желанията. Нашите гости казват, че който го докосне и си науми някакво желание, се помоли на Слънцето, желанието му ще се сбъдне. Така че имате около една минутка да си наумите някакво желание, да докоснете камъка и да се помолите на Слънцето да ви го изпълни. Давайте. Този, който е седнал върху камъка, сигурно има работа. Тук се пускат стотинки. На гроздовия сок, след което гроздовия сок стига в съдовете за ферментация. Тук е залът за бурната ферментация на червеното вино, която продължава между 7 и 9 дни, иначе се спаля долу в по-ниската температура в залата под земята за тихата ферментация. Бялото грозде, мачка на другата преса, се охлажда малко повече и се спаля в залата директно за тиха ферментация. Тези вина, които са обрани организирани тетрапаки с канелките, които са, те също се готвират тук. При пълен капацитет на отваряне, машината готвира до 1000 бутилки за 1 час. Тук около 30 дни средно е периода на тиката ферментация по белите вина и около 20-22 е периода на червените вина. Коса се определя за 4 основни показателя, предполагам, знаете каква са слабост, горчивина, киселинност и тръпчивост. Въпросът е, когато го пиете, какво усещаме и когато свършите да го пиете, дали остава нещо тук. Също така е хубаво да се отвори преди консумация около 20-30 минути, не като бялото непосредствено, а преди консумация да имате малко време, розето, червеното вино да контактува с въздуха, за да може да отвори повече своите аромати. Просто искам да се усети това, което предлага розето като аромати. И сега ще това да видим да го отворя вкус. Много приятно. Аромати, чувствате, thank you.